Това са кюфтета от бели бъбреци. Бели бъбреци! И така, кой е готов за трети рунд? Спагети! Всъщност, това са червеи, покрити с охлювена смус и топки косми. Не! Това вече е непоносимо! Който изпие повече чаши фреш от пресни пресовани хлебарки, ще бъде победител. Тази невероятно питателна смес от 8 вида хлебарки е богата на витамини, минерали и микроелементи. По местата, пригответе се, гълтайте! Нещо се надига! Вече знаете какво гледат децата ви през уикенда по Cartoon Network. Ако го смятате за нормално, ами занесете им чипс и кола. Ако ли пък не, то какво ви остава, за да защитите тяхното психическо здраве? Законът и институциите. Дали те работят, решихме да проверим и започваме с Агенция за закрила на детето. Вижте! Честно да си призная, аз самия не знаех, че съществува такъв тип анимация. Лично за мен това е гавра. И подобен тип анимация изобщо не трябва да се излучва. И благодаря за сигнал, който направихте към нас. В момента ние умуваме и мислиме варианти как да се обърнем директно към компанията, която разпространява тази анимация Остров пълна, според мен абсурдна драма, Cartoon Network, за да бъдат предупредени, че всъщност в тази анимация се съдържат доста вредни и негативни елементи, които лично според нас от Държавната агенция за закрила на детето определено увреждат психическото и емоционалното развитие на децата. Коментарите са стотици под някои от сериите на тази анимация, част от които дори от това, което прочетох, подтикват някои от децата да си правят такива състезания с сърбане на сламки от тоалетната чиния, ядене на какви ли не неща, които са намерени по земята, което е абсурдно. А има ли постъпили сигнали в агенцията по този казус? Аз разбрах за сигнал от вас за този казус. Поне от родителски организации или от конкретни родители няма постъпили сигнали при нас. Тук спираме интервюто, за да уточним, че такава жалба всъщност има. Тя е внесена в Агенцията за закрила на детето на 22 ноември 2011 година. В нея се сигнализира, че детското предаване Остров пълна драма съдържа кадри, които не са предназначени за деца, като ядене на хлебарки, облизване на мръсни подмишници, пиене с сламка на примесени с фекали и желета от тоалетната чиния и други. Агенцията отговаря на 2 декември. В писмото се казва, че органът, който трябва да следи за спазването на закона за радиото и телевизията, е Съветът за електронни медии. Но той пък има ограничени правомощия към препредаваните програми, какъвто е конкретният случай. Другото, което мога да се обърна като апел към родителите, които са разбрали, че децата им харесват такъв тип анимация, просто в часовия пояс, в който се изучва тази анимация, да направят така, че да я кодират, за да не може децата да гледат този абсурд. Добре, и в финала на разговора, конкретно от тук нататък агенцията, какви мерки ще предприеме? Мерките са, за съжаление, не са много. Това, което предстои да направим, аз ви казах, да сигнализираме директно Cartoon Network, заедно с част от коментарите в социалните мрежи. Ние ще ги спратим, за да разберат всъщност до какво води тази анимация и че всъщност ефекта до никаква степен не е положителен, по-скоро негативен. Чухте апела на господин Каменов. Кодирайте си телевизорите. Във втората част на видеото, което не случайно нарекохме Държава пълна драма, ще потърсим и мнението на СЕМ. А до тогава избягвайте детските канали, вредят на здравето.